баща ражда из мъртва отрова вековната злоба на роба, своя пурпурен гняв величав. Дълбоко сред мрак и мъгла глас народен, глас Божий. С хиляди ножа проводен народ, затъпен, унижен, по-нищи от просяк, останал без мозък, без нерви, възстана из мрака тревожен на своя живот и писа със своите кърви: свободен! А селяци, работници, груби простаци, безимотни, неграмотни, профани, хулигани, глигани, скот като скот, хиляди, маса, народ, хиляди вери, вяра в народния възход, хиляди воли, воля за светъл живот, хиляди, маса, народ. Музо, възпей оня пагубен гняв на Ахила. Ахил беше грубата сила, военният демон. Ахил бе герой, Ахил бе велик, бич Божий, изпратен от Бога. Но днес ние не вярваме вече в герои, ни чужди, ни свои. Ахил ще загине под гняв и проклятие. И загина. Ето, виж, с един скок ни изкачаме право в небето, долу Бог. Хвърляме бомба в сърцето ти, превземаме с штурм небето, долу Бог. И от твоя престол те запращаме мъртъв надолу, в дън вселенските бездни, беззвестни, железни, долу Бог. По небесните мостове, високи и безкрайни, с въжета и лостове ще снемем блаженния рай долу, върху печалния в кърви обляния земен шар. Без Бог, без Господар. Септември ще бъде май. Човешкият живот ще бъде един безконечен възход нагоре. Нагоре. Земята ще бъде рай. Ще бъде.